Аз съм Стилян Кръстев. И днескашния влог ще е за, както сте видели, турските сериали. Ще засегнем тази доста важна и сериозна тема, понеже аз не съм от най-големите фенове на турските сериали. Не ви казвам вие да не ги харесвате. Просто сега в този влог ще обясня с сцени, както обикновено, проблемите и защо аз не обичам турските сериали. Общо взето. Да започнем. За начало на влога, всъщност да започнем с края на турския сериал. Преди 2 години, не знам, се бях запалил по турския сериал Милост. Гледах всеки епизод. И сега, вижте какво стана накрая. Денис, забави колата! Забави! Ще се блъснем! Ще се блъснем! Убих човек! Аз убих човек! Денис, забави! Аз съм майка! Ти си излизала моите деца! Убих човек! И да, видяхте общо взето края на турските сериали. Това е изключително ме дразни, понеже много си харесваш турски сериал. Гледаш и накрая всички умират! Защо? Сега ще поговорим. За какво ще поговорим? За какво ще поговорим? То съм и аз не се сещам, аз правя влога. Ще поговорим сега за различната тематика на турските сериали. Например, има някои такива по-старомодни, които използват старите термини, като примерно буранага и подобни. Буранага е име, бе. Ако те не гръмнате са... Да, и в турските сериали най-често стават убийства. Не мърдай! Изюрен! Сега ще те надупча като решето. Поне пощади дъщеря ми! Пощади я да избора те! Мерси, че ми напомни, че имаш дъщеря. Браво бе, мамо! Не можа да ми купиш таблет, ама успя да направиш така, че да ни убиете и двете. Мразя те! И да, видяхте убийствата и как доста често стават верижни. Само от едната реплика измират всички. А за драматичните моменти да не говорим. Ама изобщо да не говорим. Като в индийски сериал. Извинете, семейство Башар, нося телеграма. Вашият Буран, съпругът ви, е починал. Бил е убит от индиец. Той е починал? Да. Вие току-що видяхте драматичните погледи, които би трябвало да са драматични, но изглеждат зловещи. И тотално копират по някои индийските сериали, за които ще поговорим скоро всъщност, колко са ужасни и те. Но да, аз бях Стилян Кръстев. Тук отново с мен беше Искрен Светков, но този път не ме напътстваше, само говореше за еболи. Покажи си лицето, поне веднъж да те видят. И да, след това ще този клип. Абонирайте се тук отдолу. Харесайте клипа. Оставете положителен коментар. Ще има и линк на моя канал. Мухвай. Да, може и да има линк. Дайте положителен коментар и ако искате ми задайте предизвикателства. Аз бях Стилян Кръстев и ще се видим, когато се видим. Да, на теб говоря. На теб.